Здравейте, днеска ви представяме новата световна истерия Suzuki Jimny. Чудите се защо е истерия ли? И защото се чака по около година, ако си го поръчате, да ви го доставят. Чака се повече отколкото за Tesla Model 3. В Германия дори му забраниха рекламата, тъй като не могат да продадат толкова бройки, колкото клиентите желаят да закупят. Просто защото това е един от малкото съвременни автомобили, които са истински всъдеходи, които предлагат наистина реални офроуд възможности, макар и в тази компактна и сладурска опаковка. Дали наистина това е истински офроудър? Гледайте видеото и ще разберете. Това е четвърто поколение на легендарното седеходче от 1977 година. До момента са продадени около 3 милиона бройки от всички поколения на Jimny. Причината да се създава такава истерия около него е може би защото това е едно круше в лицето на всичкият автомобилен фалш, който ни залива през последните години. Който някакви малки градски никакви колички ги представят като кросовери с различни цветове, с различни такива, без задвижване на четирите колела. Да, тук нямате 64 нюанса на амбиентното осветление, но имате съвсем истинско 4x4 задвижване. Имате истински съдеход, твърда рама, окачване с твърди греди и отпред и отзад, с триточково неподвижно закрепване и спираловидни пружини. По този начин, когато това малко съвсем късо междуосие се наклони, едното колело е във въздуха, друго със сигурност е стъпило на пътя и с 4x4 задвижването ви издрапва от всякъде. Пътният просвет не е кой знае колко висок на този автомобил. Едва 210 мм, 21 см. Но поради факта, че междуосието е много късо, малко под 2,3 метра, ъгъла на преден заход, тук благодарение на тази модифицирана броня, е цели 37 градуса. Отзад е цели 49 градуса ъгъла на отход, защото виждате, колата свършва където свършва гумата. По средата оставят едни 28 градуса. И това нещо е един истински катерач. Може да се катери абсолютно навсякъде. В 4x4 системата, наречена All Grip Pro на Suzuki, е с раздатъчна кутия с ръчно контролиране. Имате само задвижване на единия мост, който в случая е задния, което също е много класическо за седеходите. 4x4 бързи, които може да превключите с движение до 100 км в час, и 4x4 бавни, които за да минете на тях трябва да сте спрели неподвижно на място. Парадоксално, това нещо съвсем наскоро бе избрано за световен градски автомобил за 2019 година. Какво градско видяха в този автомобил? Това е най-извънградски автомобил, с който бих избягал от града с възможно най-висока скорост, която да кажа 200, не е 200. Това нещо вдига, поне по каталог, 145 км в час на магистралата. Задвижва се от 1,5 литров атмосферен двигател. Той има съвсем скромната мощност от 102 конски сили и съвсем скромния въртящ момент от 130 Нм
Скоростната кутия в случая е 5-степенна ръчна, но се предлага и автоматична, която забележете с 4 скорости. Тъй като този седеход тежи едва 1100 кг обаче, пъргавината му никак не е лоша. Сега, никак не е лоша, така интересно казано, дори самите от Сузуки не обявяват спринта до 100 км в час на този модел. Просто защото не му е това акцента. Но по неофициални засичания той отнема цели 14 секунди до 100. Плюс на малкия двигател, който не е особено мощен, е разхода на гориво. Японците обещават, че тази кола в смесен цикъл ще гори 6,8 на 100. В момента бордовия компютър пише 8 на 100, но при положение, че се опитахме да превишим максималната му скорост на магистралата от 145 км в час и въобще не сме пестили по никакъв начин гориво, карали сме го колкото можем. Габаритите на Jimny са горе-долу колкото на класическо мини, малко над 3,5 метра е дълго. За сметка на това е доста високо, почти 1,80 м. Отзад имате характерната за всички седеходи резервна гума отвънка. Една от екстрите на модела е, че тази врата се отваря самичка с амортисьор. Обаче отзад багажник няма. Може да се ползва като спуснете тези облегалки. В момента това са едни 85 литра, когато ги спуснете става 377 литра, което е размер горе-долу колкото на един Volkswagen Golf. Тук отдолу имате една кутия за дребни предмети. Фаровете са LED, имате на борда необходимите асистенти, дори спирачен асистент, който предотвратява сблъсък с пешеходец или с друг автомобил, асистент за напускане на лентата. Така, системите за сигурност са на съвсем съвременно ниво. Интериорът следва същата рабато-симпатична линия на външния дизайн. Виждате тук тези квадратни форми, в които са поместени оборотомера и скоростомера. Между тях има дигитален екран, който прожектира и пътните знаци, като ги разпознава мултифункционален волан. Типичната за Suzuki мултимедия с 7-инчов цветен екран. Модерна и така доста приятна за работа. Ето ги тези по-грубовати уреди тук отдолу. Прозорците се смъкват от тук. В общи линии това е характерната за всички седеходи дръжка пред пасажера. Един автомобил, който е доста голямо удоволствие да бъде каран, но се замислих дали някога бих си го купил. Бих си го купил единствено, ако ми трябва машина за офроуд, при никакви други ситуации, защото поведението му на пътя не е от най-добрите. Волана е доста недиректен, на пътя не се държи особено добре. Вътре е шумно, клати доста, в завоите може да ви се схване тук лумбалния мускул. Ето едно място, в което Jimny определено не е в свои води. В момента сме на магистралата. Тук имам чувството, че вятъра си играе с мене. Усещам как олеква волана, когато отпусна гъста и ме духне вятъра или изпреваря камион. Нарочно съм без микрофон в момента, за да чуете колко е шумно в салона. Но като цяло, ако ви трябва машина за офроуд, е просто прекрасен, а може би избирането му за градски автомобил не е съвсем лишено смисъл, защото виждате и неговия дизайн, този интересен жълт цвят, различния покрив с черен цвят. Изобщо много интересна и колоритна машинка.
Със сигурност не е най-практичната кола, това по-скоро е една играчка и както всяка играчка, задачата е да ви радва и да ви доставя удоволствие. Цената му е доста достъпна, започва от 36 500 лева. Точно този с това ниво на оборудване е 41 500 лева, но в момента се ползва екобонус и може да го вземете за малко под 40 000 лева. Що беше тази простотия?